Образът на невидимото е нещо, което се вижда с третото око на човека. Виждали са го древните някога, някои от нас се стремат да го видят непрекъснато. Докато го видим, и ако някога го видим въобще, най-напред може да го почувстваме. Винаги, когато застана пред една древна икона, настръхвам, защото нещо подсъзнателно в мен се обажда. Може би частиците, останали от древността на моите предци, ме викат и искат да ме вкарат в правото русло на живота. Като творец, като човек, като мъж, като баща и като гражданин. Беше една студена януарска зима, 68 година. Аз бях войник, алпинист и попаднах в село Тешево. По-скоро църквата Тешево. И в ръцете ми попадна една книга, ръчно изписана. Просто ми стопли ръцете. Почувствах контакта с предците си, с цяла България просто. На полето имаше някакви отметки. Не знаех Евангелие, Библия ли е. И тогава започнах. Иконите просто ме погледнаха. Те ме гледаха и ме хипнотизираха. И ги усетих. Даже грех ми на душата. Изпитах желание някой да си прибера. Но раницата ми беше пълна. Чорапи ли, партенки ли, хляб ли, радиостанция ли, оръжие ли. И си останах с този спомен. И съдбата просто ми докара икони. Така, пътувайки из страната, търсих старинни оръжия, такива неща и ми предложиха Берковско икони срещу дънки. Свалих си дънките веднага. Как? Тогава дънката беше нещо велико. Прибрах се с едни дочени гащи, обаче с 3 икони. И оттам нататък вече душата ми стана, започнах да рисувам. Иконата е една къща. Значи, като я гледаме, красива къща, барокова, сецесионова, но човека, който я гради, трябва да бъде архитект. И за да я изгради, трябва да разбира основи, бетон, всичките тези неща, това е иконата. Основното е да се намери подходяща дъска, добре изсъхнала, да не е чамова, желателно, да няма чворове, да се грундира внимателно след като е шлайфана. 10 слоя поне, на кръст. Всеки слой трябва да изсъхне. След това си шлайфа, нанася се рисунката, контура, без много детайли, за да не прозират. Лепи се златото на определени места, като отдолу се слага подложка в цвят старо злато, английска червена да речем, защото златото е тънко прозира. Да се налепи правилно златото, по-рано се е ползвал белтък и восък за целта. Малко трудна комбинация, трябва да се откара малко човека да го направи. И след като се махне излишното злато, слагат се основните тонове. Например, лицето е цвят землен, умбра. Знаели са го древните, защото като прозира под светлия по-нататъчен слой, с който се изсветлява, това дава точно онзи вибриращ цвят, който и Рафаел и Тициан го пускат на своите мадони. Знаят, те са се научили от старите майстори пак. Иконописта е най-древният начин на живописване фактически. В по-ранните години, когато не е имало християнство, по този начин са прославали Бакхус и другите почитани тогава богове, но технологията е била абсолютно същото, проверено от годините, за да може да се запази една икона, стига да не е повредена от огън или влага и хилядолетия. За разлика от обикновено съвременната живопис, иконописта се рисува от тъмното към светлото.
Значи лицето, ако е цвят умбра, както е класически да се прави, изжага се, определят се с малко по-тънка умбра, веждички, мигли, цепката на устата, тъмната част на носа и след това започва да се изсветлява леко по лека с най-изпъкналите части. Арката на веждите, скулите, блясъците около устата и постепенно се навлиза към другото, докато стигне една лазурност, която прозира вече сянката, за да стане образът нежен. И грабнах една голяма лупа, от баба ми останала. И с тая лупа, като се гледа човек и започва да открива фактически как е изградена тухла по тухла една икона. Църковният музей изигра голяма роля в мен и църквата в село Тешево. Да, и много ми харесваха иконите на Захари Зограф. И като гледам с лупата, просто те не пипнат и с ръка. Ай да му се не види как ги е направил. Започнах да се мъча да правя копия. Виждам, че ми бяга нещо. Обаче стремежа да се доближа до него, полека-лека, едно камъче като се търкаля и става облоречно камъче. Заглажда се, така е със всеки занаят. Когато има стремеж, постига се до някъде. Сега претендирам, че до някъде съм стигнал след 36 години труд, но не мога да кацам на малкия пръст на Захари Зограф. Когато започнах да се интересувам, всъщност когато разбрах, че не знам нищо, нали, бях направил няколко икони, но след като ги направих, разбрах, че съм за никъде и започнах да се интересувам. И попаднах на Шаренков. Светла му памет. Този човек, чувал съм, че и на други колеги е дал много, но той, освен че знаеше, обичаше и да показва, и да казва. Убедително, много ми помогна, насърчи ме, много неща научих от него и съветвам всеки, който се интересува от иконопис, да намери книгата му "Технология на иконописта". Тя е мъничка, много съдържателна и точна. Другия човек, от който много научих, светла му памет и на него, е Асен Василиев. Той е неуморим труженик в българското изкуство, великолепен художник. Кога е успял да нарисува такива прекрасни картини и да напише толкова книги, просто му свалям шапка. Когато иконата е копие, аз се доближавам до автора, който е нарисувал. Той ме учи, чувствам го, че е приятел, съмишленик. Просто като се вживее в иконата, неговата, разбирам и що за характер е. Така, например, Захари Зограф е обичал страхотно жените. Всичките му богородици са нежни, обичливи. Жени, просто едни красиви, хубави жени. А когато правя авторски икони, трябва да ви кажа, като тръгне молива, лети. Когато рисувам с хъс. Имайте предвид, че иконата не е откритие на Византия. Иконата просто е едно продължение на най-древното изкуство. Това е било старата живопис. И траките са имали такива картини. И в древна Елада, на дъска, по същата технология. Иконата не се е родила така в хрумване на един монах. Само. Това си е продължение. Има моменти, които не мога да рисувам икони. Просто не съм достоен. Не идва отвътре. За да се рисува икона, трябва човек да е страхотно спокоен, отдаден и да изпитва любов към това, което рисува. На моменти не се рисуват акварели, така те са по-динамични, по-мечтателни, отнасят ме в един по-реален свят. Но аз и там бягам малко назад, защото обичам да рисувам разни баби, стари къщи. И докато ги рисувам и си говорим, научавам много неща. Правят ме по-добър. Човек, който има тъй злоба в сърцето си, въобще никога няма да направи една хубава икона. Даже по старите канони пише, че човек не трябва да се е докосвал до жена поне 2 дни преди да рисува. Аз щях да съм бездетен, ако беше така, но иконата предразполага към праведност, към добри чувства. Не вярвам да съществува човек на земята, който да моли за нещо лошо една икона. Даже имаше един куриоз.
Чекотинския манастир, на който му правих олтаря. Една от булките там, местните, които помага, докато метела църквата, забелязала, че Исус и нещо я гледа много от всеки ъгъл. И е споделила с другите там лелки и отивам да купувам хляб преди години. Всичките млъкнаха и ме гледат сериозно. Аз ми стана малко криво така. Викам си, тези хора нещо не е на добро. Завиждат ли ми, мразят ли ме, докато една от лелките ми разказва, че една от бабите стигнала до извода, че Исус я гледа, защото тя съгрешава. Не отказвала просто понеже вдовичка, и смятала, че Исус я гледа с укор. Манастирът е бил изчезнал по вратностите на съдбата. Турската инвазия го е отнесла. Векове наред е бил скрит в гората. Докато края на 17 век двама братя загубили стадото си от кози, единственото, което имали по тези чукари. Махалата Чекотин, което е едноимена на манастира, се е намирала тогава много по-нагоре над Белия камък, както казват. Братята тръгнали да си търсят козите, ни кости от кози, ни кожа, замръкнали в дерето и решили да продължат на сутринта. Сутринта с първите слънчеви лъчи чудеса настръхнали от храстите, ги гледа образът на Архангел Михаил. Свалили капи, прекръстили си, като разтворили храстите, какво да видят? Стара каменна черква, вече обрасла, вградила се в гората. Посъветвали се с стареите на селото и започнали тайно от османците да възстановяват манастира. Края на 90-те години се случи много нещастие с манастира. Една тъмна нощ, късна есен беше, аз не съм присъствал тук, манастира се запалва случайно. Го открива пожара братът на архимандрит Генадий тогава, който го беше възстановил из основи жилищната сграда, не старият храм. И когато пристигнах тук, видях опечеленият дядо Генадий, както аз му казвам, въпреки че е по-млад от мен. И каменните основи на манастира изтърчеха, още не беше резбована олтаря, стърчеха на гради 6 олтарни икони. Нищо друго нямаше от манастира. Помислих, че горкият архимандрит Генадий ще получи удар, но той излезе курав, като вярата наша и като самият манастир. Възстанови го наново от основи, естествено с чужди помощи също, и го зографиса в днешния вид. На мен беше възложено да направя олтарните икони на Параклиса, пред който се намираме в момента, а резбата е дело на големият наш резбар Милчо Милев, който също се засели в това красиво китно селце. Човек без корен е една тояга. Нищо, може да го хвърлят навсякъде. Тъй като нямах такъв корен, липсваше ми, купих си при 30 години една къща. Чувствам се 2 пъти човек. На село една стомна може да ме трогне, едно павурче може да ме просълзи, лъснато от употреба, целувано от жадни устни по сватби и кръщанета. Едно красиво оръжие също ме трогва.
Спомням си, на времето бях чел в една от сонетите на Микеланджело следната фраза: късно обиква сърцето това, което очите не виждат. И аз, когато за пръв път видях този китен край, разбрах, че това е втората половинка от мен. И действително я намерих. Благодарен съм на тази земя. Може би щях да бъда коренно различен, ако не беше този манастир и тази къща. Старите вещи човек открива тухла по тухла основите на сградата, от която сме изградени ние. Ето този кантар, например, ако погледнете обратно, това е табити, соларни символи. Други има слънцето, за луната, слънцето направено естествено с лъчи интарзия. Това е една култура, която е забравена вече. Просто древните, това е символи на плодородието, четвъртинката на луната. Това е намек за четвъртинката на луната. Ето го и слънцето в средата. Той е бил в женски образ тогава, табити. Ковачите, старите, са пресъздавали тези образи, за да е хайрлия годината, да предпазат от лоши сили, космическата енергия да я призоват положителната, с 7-те планети, които покровителстват България фактически. Ето, векове наред това е съхранено. Сега е в ръцете ми и ме топли, защото грижливо си го изковал човека. Това е една картичка, изпратена ми от миналото, с пожелания за бъдеще. Стопли ми ръцете. Иконата е начин на живот. Фактически половината от мен е иконата. Вече 36 години от живота си съм отдал на иконописта. Немислимо е за мен да живея без да правя икони. Рисувам и други неща за разнообразие, но винаги се връщам към иконата. Иконата за мен е част от българина, от нашата история. Нещо самобитно, което ако не принизяваме с кич, може да донесе слава на България, както и носи. Всички наши изложби на икони, както сега тракийските съкровища шестват, носиха слава на България. Хората ни завиждаха, че имаме такива шевици, такъв фолклор, такава иконопис самобитна. Никъде другаде не съм видял в Европа народ, който да има такъв фолклор като наши. Тези песни и тези носии, които имаме. Иконописта е част от нашето битие. Трябва да ви кажа, че за 36 години иконопис, в момента в ателието ми има 4-5 икони. Всичките други са мои оженени деца. Отнасят част от мене, от моята любов, защото когато правя образът специално, винаги работя лица, когато съм в добро настроение, така, кондиции, спокоен. Иначе иконата не става спокойна, не излъчва оная доброта, която трябва да излъчва, защото християнството е красота в края на краищата. Аз не обичам мрачни икони. Мрачни икони са рисувани в мрачни кърджалийски години тогава, когато хората са били обезверени и са мислили повече за ада, отколкото за рая. Ние с нашия начин на живот трябва да мислим повече за рая, въпреки незгодите. До сега не знам в Монголия да има и във Виетнам моя икона. Двете Америки, Колумбия, Бразилия, Мексико, Щатите, Канада, Европа, в цялата Европа. Освен Албания няма моя икона. Румъния не знам дали има, иначе навсякъде са. Започнаха поръчки. Изложби имаше, естествено, чрез Хемус. Много изложби имаше с голям успех български икони. Тогава нямаше кич, имаше комисии, които надзираха съвестно да се работи. И даже прекалено съвестно
да се работи, но това пък дигаше нивото и цените, естествено. Така тръгнаха иконите и като ме научиха и сега ме търсят. Идват, получавам писма, телефонни обаждания. Имаше куриоза с един наш дипломат, беше белгийски посланник. Замина си за Белгия и си купил книгата на Александър Бошков, българската икона. Една хубава книга, отдавна изчерпана. Обажда ми се оттам и казва: господин Антонов, искам номер 426, ма да е висок 50 см. Така си ги поръчваше по телефона. Казал съм винаги, че творците са като леките жени. Искаме да бъдем харесвани. Не ни ли харесват, няма да ни купуват. Бедните хора са тъжни, да мислят само за храна. Аз искам България всички да са богати, за да мислят и за картини, за икони, за изкуство, да са надвили дартовете си, както се казва. И затова се моля. И това е егоистично даже, защото аз съм една фибра от България. Дедите ми са българи. И искам България да е добре, за да съм аз добре. Вярвам в Бога. Преди всичко Бога не е една икона, Бога е нещо мащабно, Бога е световната мъдрост. Вярвам, че като се доближа до Него, мога да стана като Него, поне малко съвършен, добър. Това ми дава сили, да, и затова рисувам и икони.